Скъпи приятели на мини футбола, време е и за втория двубой от днешната програма на шести кръг в първа лига на МФЛ Варна. Виждаме двата отбора, двата съперника в тази среща, Сол Диеси и Макао. Два отбора, които също много добре се познават, традиционни съперници. Докато се поздравяват с съдиите Краси Николов и Ники Демиров, нека ви запознае с стартовите състави на двата тима. Сол Диеси с бели фланелки и черни гащета. Вратар Борислав Блажев и полеви състезатели Илиан Блажев, Калин Денев, Светлин Станчев, Никола Петров и Денислав Денчев. Макао са своите традиционни тъмно-зелено-черни екипи. Вратар Никола Петров и полеви състезатели Стилиан Куцилев, Стоян Димитров, Теодор Иванов, Николай Ненков и Димитър Ангелов. Всичко е готово. И за началния съдийски сигнал от този матч пожелавам си, уважаеми зрители, подобна резултатност, както в първия двубой, където паднаха 10 гола. Припомням ви, Пекарни Чочо разби с... Пекарни Чочо бе разбит с 9 на 1 от Волов, разбира се. Пожелавам все пак на Пекарни Чочо подобна победа на предшампионата. Началото бе дадено и Макао разиграват в задни позиции. В полза на Макао. Два тима, които са съседи в класирането. Тъмнозелените с 6 точки. След две победи в шампионата. Една, разбира се, срещу аутсайдера Годзила с 4 на 1. И успеха срещу Волов в последния кръг с 1 на 0. Няколко падения в последните секунди на матча. С автор Ивелин Маджаров. 7 на 6 голова разлика. Интересното е, че въпреки едва две си победи до момента в шампионата, Макао има най-добрата защита след тази на лидера, любимец 13. Много малко голове падат в мачовете на Макао. Прайте сега за тъмнозелените. Беше пробито обаче и Петров се опита да намери, включили се в центъра Денчев. Именно Денчев сега ще подновява. Сол Диеси с 4 пункта до момента в шампионата. Точно преди седмица загубиха с 0 кил от любимец. Бяха тотално надиграни от водача в шампионата. Бяло-черните. Ангелов извърши нарушение обаче срещу Денчев при опита си да овладее топката и каквото е овладение на DSC. Блажев се опита да подаде с дълъг пас напред. Ангелов обаче овладява в центъра. Павел към Цветков и първото опасно положение в този матч. Цветков се озва сам срещу Блажев. Успя обаче Блажев да докосне топката и тя се озва в ъгъл удар. Изпълниха все пак. Макао не се стигна до нищо повече. Кълбот се върна чак до вратаря Никола Петров. Като както ви споменах, има привилегията да е допуснал най-малко голове след абсолютния лидер в класацията Галин Милков от любимец 13. Не могат пък да се похвалят с добра защита с от DSC. Цели 17 гола, допуснати в изиграните до момента 5 двубоя от шампионата. Но пък могат да се похвалят с нещо друго, със своите 3 победи срещу Макао през миналия шампионат. 5 на 2 категорично в първия сблъсък помежду им. Последвани от 2 на 0 и 2 на 1. През миналата година елитната първа лига носеше името Royal League. Имаше една специфика, че след изиграване на първия полусезон се раздели на две половини. И двата тима, и Макао и Сол Диеси, попаднаха във втората, които се бориха за отделна купа, като носи името Лиг 1.
Сърбия си именно грабна златото в тази втора половина. Втори пък бе Макао, който обаче нямаше шанс в директните сблъсъци, именно, които костваха първото място на тъмнозелените. Маджаров сега сам срещу Блажев. Много, много решителен пропуск в тази ситуация за Маджаров. Трябваше доста по-сериозно да подходи. Тук сега се измъква Денчев сам. Добро двойно спасяване на Никола Петров. Макар и на земята успя да бъде сериозен пропуск сега отново за DSC. Има някакво напрежение в отбраната на Макао. Руси Петров с топката. Разигра се с Цвятков. Беше наблизо Руси Петров. Сега се опита да намери дълго подаване свой съотборник. Кълбот обаче попадна чак в ръцете на Блажев. А при последвали опит за атака Денчев с неточно подаване, подарявайки топката отново във владение на състава на Макао, който и сега разиграва Цветков. Се опита да владее топката, но неточно и отново кълбото е в странично подаване. Полза на DSC. Калин Денев. Добър пас сега към Светлин Станчев. Станчев, който е един от големите дължици на Сел DSC в началото на новия сезон в първа лига. Разчита се на него за попадения. Няма обаче късмет пред гола. Спад в реализирането на гол. Има и Никола Петров, който беше автор на първите три гола в шампионата за DSC. Не се получава обаче по подобен начин в двубоите след това. Тъжа в полза на DSC. Блажев обаче изчаква своя съперник Цветков да си връча обувката на левия крак. Решава да провери и връзките на десния. И по-добре време играта да бъде подновена. И Блажев, след като не може да намери си отборник наблизо, беше топката в ляво. Загуби обаче Станчев. И обаче сигнал на краси Никол за нарушение на бранителна DSC и възможност за свободен удар на Макао. Едва ли обаче някой ще стреля оттам. Руси Петров се оглежда за подкрепа. Изпълнява към Ангелов. Много Руси Петров. Дълго подаване напред. И какво опасно за Блажев. Двата тима се срещнаха един срещу друг и в формат футбол 8. Формат, в който споменава съм ви доста пъти, уважаеми зрители, съди си са много по-добри. Сега топовен шут на Никола Петров. Над вратата обаче 14-ката на DSC не можа да улучи вратата на Никола Петров. Никола Петров с сериозни физически габарити. Все спокойно, сигурен съм, от към физика е подходящ за пазене и на нормален футбол. 11 на 11 с 7 метрова врата. Успява той добре да се позиционира в случаите, когато нападател го среща 1 на 1. С добра физика обаче и Блажев, който тук спасяваше без никакви проблеми. Никола Петров се остана през центъра. Разиграва се Светлин Станчев. Никола Петров, ето виждаме за това излизане на неговия съименник вратарят Никола Петров. От Макао говори, хвърли се веднага в краката на абсолютния си адаш от DSC и предотврати първо попадение в този двубой. Руси Петров връща към Цветков. Намесва се обаче Илия Блажев. Маджаров малко не му достигна, за да остави топката в своя владение. Контра за DSC. Никола Петров е отдясно. Пита да изведе свой съотборник в центъра. А от обаче не достигна кълбото до Светлин Станчев. Започнах да ви разказвам за това, че DSC се представя много по-добре в футбола в формат 8 на 8. И в приключения
преди повече от месец турнир Continental Football League България. Макао бе един от малкото отбори, които успяха да измъкнат точки на победителя в този турнир Сот Диеси. Отборите завършиха два пъти по един на един. Диеси след победата в този турнир си спечели правото за втора поредна година да представя България на турнира Continental Football League. През 2019 година в Москва ще се проведе тази надпревара с международен характер в последното издание, което се проведе в руската столица през май месец тази година. Отбори от цял свят, наши представители на Индия, от Тунис, отбори от Америка, изобщо страхотно шоу. Сот Диеси имаше привилегията да бъде в една група с бъдещия носител на трофея ЦДК Москва. Разбира се, прилича си голямата разлика в класите тогава между българския тим и неговите съперници, но това е пътя, по който трябва да поеме българският мини футбол. Трябва да се среща директно срещу по-силни съперници, за трупа опит и да извлича поуки не само в състезателно отношение, но и в организационно, в тактическо. Всички елементи на играта, които могат да бъдат прихванати като полезен опит. А част от този полезен път е шампионата на МФЛ Варна, който, припомням ви, уважаеми зрители, за първа година с телевизионно излъчване единствено и само в ефира на B1B Action. Ставате свидетели най-доброто не просто от варенския мини футбол, но и в България. Вчера станахте ексклюзивни свидетели и на квалификационните групи в Лига България, като Макао игра. Междувременно тъч в полза на Сот Диеси. Изиграване в центъра. Дичев пробива на вратата на Никола Петров. Даниил Дичев, който е един от най-динамичните играчи в тима на Сот Диеси. Изобщо не е хаби сили състезателят с номер 32. Полезен еднакво и в двете фази на играта. Виждаме сега за стана отляво в атакуваш план. Се намеси добре Цветомир Димитров. Може ли забелязахте, уважаеми зрители, няколко смени настъпиха в състава 110. Опасна атака, но Дичев сега беше фаулиран. Макар и може би повече да пострада в тази ситуация Руси Петров, който беше отнесен. Въпреки това, но Петров беше застанал неправилно. Попречи на атаката на Диеси. Свободен удар. И виждате Никола Петров, който е заставан близо до левия страничен стълб. По-скоро се отвлича вниманието. Удар сега и много добра намеса. Първо по-ключово спасяване на Никола Петров. Успя той да протегне двете си ръце в горния ляв ъгъл, пресещайки удара на Данил Дичев. Нова опасност последва. Но не точно удари. Велин Маджаров сега на добра позиция стреля и открива резултата. За втори пореден матч и Велин Маджаров се разписва. А минутата е 13-та. 13-та минута нещастна за Сот Диеси. 1-0 за Макао. Много добре организирана контратака за тъмнозелените. И Макао вече с едни гърди напред в резултата. Много важен момент за възпитаниците на менеджера Стилиан Куцилев. Топката е владение Диеси, които се забързаха. Търсе на бързо изравняване. Дичев обаче беше пресрещнат от Цветков. И тъч в полза на бяло-черните. Много важен момент в този матч. Дичев сега ще изпълнява страничното подаване.
Разбира се, привържениците на мини футбола са запознати с това правило, но въпреки това съм длъжен да ви го припомня, уважаеми зрители. Тук тъчовете се изпълняват единствено и само с подаване с крак по земя. Не както в традиционния футбол 11 на 11 с хвърляне от ръце. Именно сега такъв тъч ще изпълни Делян Колчев. Лошо отиграване обаче на Калин Денев, който през миналия двубой не се представи по най-убедителен начин в защита и носеше вина най-вече за първия гол на любимец 13. Ненков, който се появи в игра за Макао, владя, подава напред. Маджаров пробива отляво. Вечери си го фудър Ивелин Маджаров. Автора на единствения гол до момента в матча. Състезателят с номер 20. Пита сега да подаде към Руси Петров. Много добра намеса в дефанзивен план на състезател на DSC. Той мисля това, че е Никола Петров. Много постепенна атака за Макао. Цветков тук си опита късмета. Напразно обаче. Следващо подаване. Руси Петров разиграва. Пак с Цветков. Този път подава към Ангелов. Ангелов овладя, но бе пресрещнат своевременно от Калин Денев. Много удар. Право в ръцете на Блажек. Никакви проблеми за вратарят, който подаде веднага от ръка към Калин Денев, който пробива от ляво. Управлява един втори съперник. В крайна сметка от цел нарушение заради шпагата. Много специфично също така правило в мини футбола. Използването на шпагати, които са абсолютно забранени. Всеки шпагат носи себе си нарушение, а особено при такава опасна близост до наказателното поле се превръща автоматично в голово положение. Дичев сега стреля, рикошет в отбраната на Макао. Маджаров овладява набързо. Имаше тук обаче ритъм от страна Денев, също Маджаров, който ще се включи в предни позиции. Цветков разигра с Ненков. Той стреля директно, директно в тялото, по-скоро на Цветомир Димитров. Тъч. Опит за контрастена DSC. Паса Никола Петров намери тялото на Делян Колчев. Маджаров овладява. Той се измъкне. Димитър Ангелов. Много безуспешно. Маджаров. Нарушение в полза на Макао. Трябва да опитат по-сериозно да погледнат. За вратата на Никола Петров, Делян Колчев и компания. Напротив, Макао продължава със своите набези по посока вратата на Блажев. Тук абсолютно непокрит бе оставен Маджаров и много голям късмет за Блажев. Топта срещна гредата. Отново атака за тъмнозелените. И е тъч. О, какъв късмет имаше Блажев в тази ситуация. Единствено гредата го спаси от това да извади топката за втори път от своята мрежа. Нарушение сега на Дичев. Наблизо беше съдията Ники Демиров и абсолютно беден в решението си. Цветков връща назад. Таня Ангелов. Отново с Цветков. Пресече обаче Никола Петров. О, неговия семейник. На вратата на Макао го посрещна предвидливо, обаче има някакви проблеми с играча Макао. Струва ми се, че това е Цветков, който лежи на тревата. Притича и медицинското лице, за да му окаже първа помощ. Но виждате отново опасната ситуация. Може би рикошира леко топката в тялото на Блажев, в едната му ръкавица. И именно това отклонение я прати в страничната града. Именно това спасяване е ключово, за да не води Макао в резултата с 2 гола. Тук много лошо отиграване на вратаря Никола Петров. Не успя той да спре топката. Дичев сега се засилва. Беше пресрещу двама футболисти. Тъжо ползна с от DSC.
Минута и 15 секунди до края на първото полувреме. DSC се хвърля за изравнителен гол. Страхотно спасяване обаче на Никола Петров. След изстрела на Цветомир Димитров. Сам, абсолютно сам беше оставен Димитров извън наказателното поле. Къде сега контра Макао. Вилин Маджаров. Подаване към Ангелов. Крайно неточен шут. Забързаха се оборотите. Един гол в тези последни секунди на първата част би донесъл страхотно психологическо предимство за някои от двата тима. Ако Макао поведе с 2 на 0, това би могло да означава и край на матча. И сваляне на самочувствието на съперника, както се случи в предходния сблъсък от нашата програма днес. С късния гол в края на първото полувреме за Волов, с който поведоха с 2 на 0. Напротив, ако Сот Диеси изравни резултата, сигурно ще изнерви Макао. Нарушение на Ангелов срещу Калин Денев. Може би свидетел Краси Николов ще остави изпълнението и след това ще свири и последния стадийски сигнал за тази първа част. Контра Ангелов. Разгиря към Маджаров. Пас на втора града или по-скоро удар. Много добро спасяване обаче на Блажев и това е всичко. За това първо по време с единствения гол дело на Ивелин Маджаров. Макао води с 1 на 0 на Сот DSC. Време и за начало на второто полувреме на интригуващия сблъсък до момента поне между Сот DSC и Макао. Здрава първа част, един гол с автор Ивелин Маджаров. Къде припомня и пълните състави на двата отбора. Борислав Блажев, вратар за Сот DSC и полеви състезатели Илия Блажев, Калин Денев, Данил Дичев, Светомир Димитров, Никола Петров, Делян Колчев, Светлин Станчев и Денислав Денчев. За Макао Никола Петров, вратар, с много добри намези през първата част. И полеви Руси Петров, Ивелин Маджаров, Ивайло Иванов, Цвятко Цветков, Стилиан Куцилев, Николай Цветков, Николай Ненков, Стоян Димитров и Димитър Ангелов. Опит за атака за Сот DSC. Не се получи обаче достигане до по-сериозно голово положение. Владение на Макао. И събитията се пренасят на отрешната тъч линия. Руси Петров. Ей!
Соди си с владение в центъра. Светлин Станчев към Никола Петров. Ще успеят и да нанесат удар. Играч е Диаси. Гол! И резултатът е изравнен. Светлин Станчев в тази 22-а минута. Виждате подаването. Много добър пас. Много добър пас. От страна номер 8. Състава на Соди Еси, Денислав Денчев и така още в началото на второто по време. Едва 2 минути, които изминаха. Соди Еси успя да отвърне на удара. Очевидно са си поговорили. Диаси на полувремето. Обсъдили са недостатъците в играта. И пределно мобилизирани стартираха тази втора част с гол. Гол, който със сигурност ще изнерви Макао. Иванов сега към Маджаров. Много добро спасяване на Борислав Блажев, който се хвърли в долния си десен ъгъл и успя да отрази. Денев се получи обаче нови опит за атака през центъра. Никола Петров. Може би е важно, разбира се, да уточнявам за кой Никола Петров точно става въпрос, тъй като ето в момента един срещу друг, двама Никола Петров. Този в бяло-черно от има на DSC и вратарят на Макао с зелен екип. Именно вратарят Никола Петров извади сега топката в тъч след лошо изчистване. Калин Денев. Добро пресечено стана Стоян Димитров. Разиграха Иванов. Центриране на Цветков. Не точно обаче. Не успя да намери Ивай Иванов, който се бе отстранил отляво. И Калин Денев ще изпълнява страничното подаване. Към Станчев. Лошо първо докосване обаче на Станчев. Голмайстора от 22-та минута за Соди Еси. Преса сега за Диаси обаче. Измъкнаха се от нея обаче Руси Петров и компания, но само за секунди. Денев подновява. Цветков пресича в центъра. Много интересен дуел между Цветков и Денчев в тази ситуация. Стоян Димитров! Тук Цветков нямаше късмет. Много малко. Покрай лявата странична града на вратаря. Блажев! А тук няма сигнал. Според Краси Николов ще има странично подаване. Виждате и на повторението. Изчистването на топката от страна на Илия Блажев. Агов удар по-скоро. И напротив, поправя се, измести топката тъч. Маджаров и неточно отново. Чисти напред Блажев към Никола Петров. Беше фаулиран от Цветков. Добра ситуация за DSC. Спели се от DSC да осъществи пълен обрат в матча. Светлин Станчев си залага топката и може би ще опита директен изстрел. Центрира. Към Денев, който обаче лучи директно в главата своя съотборник Никола Петров, който не очакваше подобно развитие на атаката. А подобна сега организират състезателите на Макао. Вратарят Никола Петров. Състоян Димитров разигра към Руси Петров. Спасяване на Блажев, макар и от втория път. Не срещна по най-добрия начин топката в началото. Маджаров добра намеса в защита. Сега Стоян Димитров бързо обаче от нека топката състезателите на Соди Еси. Страхотен пас към Денчев. Пресечен обаче последния момент от Маджаров. Лош пагат. Важно е да уточня за всички вас, уважаеми зрители, че шпагати в тези ситуации не са нарушение на правилника. Никола Петров. Грешка! Какво ще се случи при тази ситуация? Нищо, нищо за DSC, които обаче си върнаха контрол върху топката.
Тачев беше пресрещнат от Цвятко Цветков. Минути на нестабилност в отбора на Макао бяха притиснати от DSC. Успяват да изнесат по най-добрия начин тъмнозелените. Тук Блажев с лошо подаване. Цветков тръгва на контра. Устремява се през центъра. Разиграва си Иванов. Пресечено обаче подаването от Калин Денев. Какво ще прави Никола Петров? Намира свободния Денчев. Аут! Нямало е докосване от страна на Никола Петров. И смяна в отбора на Макао. Цветков напуска на негово място. Николай Ненков. Носеш култовия прякор касата. Една от култовите фигури не само в мини футбола Вара, но и в футзала. А това е гол, уважаеми зрители, като тищото. 2-1 за отбора на Сол Диеци. Виждате Никола Петров с този изстрел по земя. Сюрпризиран е приятно вратаря Никола Петров и пълният обрат е факт. 2-1 за Сол Диеци. Никола Петров се разписа в тази 28-ма минута. О, какво спасяване тук на Блажев. Втори мисли, че е с глава. Успя да избие този шут от страна Ивайло Иванов. Но каква драма в този двубой. Кой очакваше този пълен обрат? Голмайсторът Никола Петров сега връща към Денев. Ненков тръгва в предни позиции. Овладява топката. Изигра с Руси Петров. Вратарят Никола Петров сега връща към Николай Ненков. Трябва да се втурнат Макао в предни позиции, ако искат да се върна в този матч. Много неприятен беше този гол на Никола Петров за Стилян Коцилев и компания. Буквално дошъл от нищото. Прострелния шут по земя. Денев сега успява самостоятелно да пробие. На правилното място обаче беше застанал Ненков. Тук сега грешка в отбраната и страхотно спасяване на Блажев. Успява да затвори той Стоян Димитров. Намесвайки си на време. Иван Димитров сега ще изпълни неговият удар. Димитровска спас към Ненков. Нямаше обаче никой. Станчев чисти. Руси Петров се оглежда за свой съотборник. Много си поведе обаче топката и така го в удар. В полза на DSC. Бързо събитията се пренесоха до другия край на терена. Поради лошо организиране на атаката за тима на Макао. Общо от сега. Крайно е точно от страна на Денчев. Макао в атака. Стоян Димитров връща към Никола Петров. Аз по земя лошо спиране обаче на Маджаров. Трябва някакво освежаване. Във атакуваш план за тима на Макао. Личи си напрежението. След гола за 2-1. Трябва да помисли Стилян Коцилев. За нови опции. Калин Денев между време ще изпълни странично подаване. Близо 10 минути до края на този матч. Който до момента абсолютно изпълнява очакванията за дерби. Отбори, които се познават добре. Отбори, които обаче показват и много класен мини футбол. Тук няма нарушение. Контратака Дичев. Сблъсква се с Стоян Димитров. Много жестичен двубой между двамата. Дичев до последно задържа. Но не му достигна място. И терен. И тъж в полза на Макао. Ивелин Маджаров разиграва с Николай Ненков. Грешка в центъра. Светомир Димитров! Спасяване! Но не, това е гол! Много лоша намесена вратарен Никола Петров и Светомир Димитров записва името сред гол майсторите. Виждате този толкова лек удар. Посрещнат от Никола Петров. Трябваше може би да боксира. Но той просто е плесна. И бавно, славно топката се озова в неговата мрежа за 3-1.
Така ти има на Сот DSC, вече води с 2 гола. Макар да изоставаше на почивката с един. Много добро представяне за DSC в тази втора част. Въпреки това има още 8 минути пред Макао. С опит за достигане поне до точка в този матч. Със сигурност, ако успеят DSC да победят Макао, ще ги изпреварят в подреждането. Макао ще остане с 6 точки, докато Сот DSC ще бъде с 7. Интересни предизвикателства и за двата тима в следващия кръг. Разбира се, интересни, но по различен начин. Макао ще играе след седмица срещу Пекарни Чочо. Докато Сот DSC ще играе срещу абсолютния аутсайдър до момента Годзила. Но това е след седмица. Сега Макао се бори минимум за точка в този матч. Изоставяйки с 2 гола от DSC. Ако очакваше подобно развитие, наистина. След като Макао имаше тотално игрово преимущество през първите 20. Почти веднага след подновяването на играта през втората част. Сот изравни чрез Светлин Станчев. Никола Петров с изненадващ удар по земя. Кара в мрежата на своя съименник. Над Светомир Димитров направи резултата 3 на 1. А заслуга за гол имаше и вратаря Никола Петров, който не се намеси по най-убедителния начин. Ангел сега пробива. Много добра намеса на Светлин Станчев. Отстранява той в предни позиции, подава на втора града. Не успя обаче да разбере идеята Калин Денев. Трябваше да бъде малко по-напред. Ненков. Сега в задни позиции Маджаров се опитва да намери Руси Петров. Ники Ненков. Добър контрол за Ненков. Не води обаче до нищо по-креативно. Хубаво подаване обаче в крайна сметка към освободилия се Ивелин Маджаров. Ново изчистване за DSC. И съответно тъч. В полза на Макао. Това странично подаване за Сот DSC. 6 минути до края на този матч. Делян Колче се е появил в игра и разигра в центъра към Данил Дичев. Това е в полза на DSC. Нова смяна сега прави Стилян Коцилев. Ивелин Маджаров напуска на негово място от Цвятко Цветков. Дичев сега изпълнява, може би късо, Калин Денев. Светлин Станчев сега. Добра намеса на Стоян Димитров. Контратака за Макао. Прекъсната обаче от автора на третия гол за DSC Светомир Димитров. Руси Петров. Към Ники Ненков. Цветков сега. Лошо отиграване. DSC отнеха топката. Калин Денев връща към Делян Колчев. Фърлени хълбо напред. Дичев се сблъска с Руси Петров. Побито в двубол обаче. Излезе именно Дичев. Спечели си тъч. Изчаква Дичев под крепата на своите съотборници. Подава на втора града. Скочи във въздуха Ангелов. И изчисти топката на време. Димитров сега прати топката отново на главата на Ангел, за да спечели нов тъч. Много копване към Светлин Станчев. Дигна той топката за Дичев. Нямаше обаче него са отборни в предни позиции. Тъж в полза на Макао. Руси Петров. Пошпас към Ненков. И тъж в полза на DSC. 4 минути до края на този матч. Надеждата, поне за равенство, се отдалечава с всяка следваща секунда от състава на тъмнозелените. Стоян Димитров се устремява. Тъжок ползва на Макао все пак. Видно Димитров с топката към Ненков. Ще опита да стреля Ненков. Аут.
Много далеч от лявата града премина този изстрел. 3 минути и половина до края на двобоя. Виждате, Бажев сега подновява. Дичев успява да се измъкне от отбраната. Пробива отляво. Заставане на Стоян Димитров, който разигра обаче опасно. Ще се възползва ли Ангелов? Отново лош удар на Ангелов. И късмет за Борислав Блажев, който ще да бъде абсолютно безпомощен при евентуален точен шут. От страна на Ангелов, който се бе измъкнал сам срещу него. Така, резултатът остава непроменен 3 на 1. Виждате Блажев откъде изпълнява аута буквално от границата на своето наказателно поле. Неговият колега на отсрещата врата Никол Петров подновява. Ненков разиграва в центъра с Ангелов, Светомир Димитров и Делян Колчев се справиха с дружни усилия. Колчев сега триково към Светлин Станчев. Той се опита да изведе Колчев. Отново обаче Станчев отнема. Какво ще прави Станчев в тази ситуация? Лош пас. Руси Петров пресече. Само че опита за контра от страна на Руси Петров завърши в нищото. Но ако трябва да бъдем точни, ще има аут в полза на DSC. Замъкава сега. Продължава! Много изстрел на Ангелов. Няма късмет пред гола днес Димитър Ангелов. Пролича си в последните 1-2 минути. Три чисти ситуации. Пред играча с номер 99. Калин Денев сега спечели си и много странично подаване. Ще бъде изпълнен от Светомир Димитров. Подава в страни. Боли си там Данил Дичев. Делян Колчев сега търси. Светлин Станчев остана абсолютно сам. Стреля и аут. Скоро имало някакво спасяване там на Никола Петров. Не можа да се види през купещата хора, които бяха в наказателното поле. Сега Димитров право в обятията на Никола Петров и последна атака може би в този мач за Макао. Чудеса се случват. Защо не в рамките на последните 50 секунди вече от този мач? Макао да успее да достигне до равенството. Светлин Станчев сега обаче овладява и извежда Делян Колчев. Много добра намеса Никола Петров. Само с тяло застана, не се хвърли. Петров към идващия на среща Делян Колчев. Цветков, Калин Денев чисти обаче с глава и Велин Маджаров е абсолютно сам. Трябва да побърза по-малко от минута вече до края на този матч. Маджаров, пробив, разиграване към Руси Петров, Ники Ненков вече с топката. Дълъг пас към Ангелов, който обаче не успя да сътвори нищо по-особено. И вижте тук здравата битка на тъча между Цветков и Цветомир Димитров. Ето обаче не доведе до нищо по-особено за Макао. Те си върнаха притежанието на топката. Отново Цветков. Всеки един момент ще чуем и последния съдийски сигнал на главния съдия Красен Николов. След като Блажев върне топката в игра, точно това се и случи в този момент. Сот DSC с много важна победа. Втора за тима в този шампионат срещу отбора на Макао с 3 на 1. Евелин Маджаров и изведе тъмнозелените в 13-та минута напред. Така завърши и полувремето. А втората част започна бурно. 22-та минута Светлин Станчев изравни резултата. 28-ма Никола Петров изведе за първи път Сот DSC напред в резултата. А в 32-та Цветомир Димитров оформи крайния резултат. Много важна победа за Сот DSC. А след мигове ще се върнем обратно на терена с отзивите на главните действащи лица пред нашия репортер Ники Сурдов. При мен е менеджера на Сот DSC, господин Делян Колчев. Господин Колчев, много хубав матч се получи.
добра обръщачка се получи. Светлин Станчев кара гол, след това дари асистенция. Да, наистина много добър матч се получи на високо темпо. Пак допуснахме една наша грешка в защита, но като цяло успяхме да обърнем този път матча. Влязахме добре. Мисля, че за всички беше удоволствие да го гледат. Светлин Станчев, той си е като лидер в нашия отбор. На него в още линии се крепи нападението, така че не е неочаквано да вкара гол. Имахте и отсъстващи играчи? Еми да, има хора, които са до късно на работа, просто часа не позволява да дойдат. Иначе сме към 15 човека, но в още линии часовете преди 8 часа трудно могат да дойдат момчетата. Но за сега се получава. Няколко думи и за следващия ви матч. Също не лек, но като цяло казахме и няма леки в тази група. Еми да, няма леки противници, докато не свърши матча, да видим какъв е резултата. Няма как да кажем, че някой е по-слаб противник. Мисля, че ще направим добър матч. Взехме да влизаме в ритъм, така че мисля, че се получи. Успех, желая всичко най-добро. До мен е главното действащо лице в отбора на МФК Макао, господин Стилян Коцилев. Господин Коцилев, вчера играхте за Лига България, днес тежък матч с ОДС. Да, днес загубихме, което е жалко, защото мисля, че първото по време те нямаха чутково положение. Като цяло мисля, че първото по време беше за нас. Второто тръгна лошо, допуснахме един гол, който общо взето така спадна е тонуса в отбора, след 2 минути веднага втори гол и мисля, че момчетата се предаваха. Явно има някаква умора, така казват те, от вчера от Лига България, защото играхме тежък матч с един русенски отбор. Победихме там, продължаваме напред за Лига България, което е радващо, но пък не е загуба, но гледаме напред. Предполагам, че и липсата на по-дълга резервна скамейка също си оказва влияние. Аз мисля, че момчета като цяло са достатъчно. Ние всеки матч се определяме една група от 9-10 човека, които трябва да присъстват. Имахме я групата. Казвам ви, явно умората си каза думата в тях. Следващия матч с Чочо играйте? Да, с Пекарна Чочо. Силен отбор, не загубиха, но виждате, че тук няма значение. Общо взето си е кръг за кръг. Първенство, така че всичко може да стане. Надявам се да покажем доста по-добра игра и доста по-добър облик и нещата да се получат и да се поздравим с победа. Благодаря, всичко най-добро.